Направо ги убива. Ето го. Веско Прото. Как го е насъскал с това лъскаво Ивеко с новия диференциал. Бухово екстрим. То го е такова, хипнотизирал го е. Ето го, кросиста с купите. И ето го един лаладжия с тона гизен мотор. Гледайте какво става. Гледай. Брат, имаш ли някакъв синджир да го вържеш, защото ще ги издави други? Гледай. Гарно или нема, от 100 кила стана 130, има, какво има, всичко има. Лепенки, ето го и Веско Прото от Бухово Екстрим. Dream Team. Айде, Веско Прото! Веско, това не очаквах от тебе, бе! Ма дай там по-отleво, тук е бебешкото! Чай, че то тръгва. Роглев! Бухово Екстрим! Dream Team! Я какво го е насъскал! Ето Веско Прото! Леле, как изтървах камера! Веско Прото, ето е пътеката. Бебешка е. До там стигам и аз. Бай тигъра, той излете. Всеки вечера си на... Бегай. Контузии, край. Дай! Да! Давай! Ето го, GR MX 30 Fox с газката Moto X. Браво! Айде, Роглевия, кросиста, шампиона на Балканите за 2003-2004. Ще взривя тази 250-ка кросова. Ще го насъскай го! Така! Насъскай го! Дай! Много плахо заходи. Много плахо. Ето го и GR-чето. Представител на Moto S. Магазин. Айде, моят идол. Трети или четвърти ми беше поред, не знам. Завръй ги, много идоли станаха. Много идоли, бе, насъскай го! Я гледай, пап горе. Пап горе и там оп се покаже една ръчичка и ги дръпне нещо. Камък. Камък! Ето го и тук GR-а. GR-а и аз. Ето GR ми взема къла. Дур! Аре, то GR-а днеска му направих 60 клипа. Панаго, ама нещо с кръка няма баланс. Ето тук местния обяснява G-класа перформанс. За Баймарин тук. Да. Как ще съмре? Не, изчакайте, моля ви се, има такива недъги по пътеката, изчаквайте ги. Ето, това е следващото. Това е след, пазете се от камъни. Това е следващото и сега ще го... Тук детето застреля баща го. Да, отде му обяснява. Как рани татко си. Кристиянчо.
Не копай дупки! Ето го GR-а, а нагоре, а надолу. А нагоре, а надолу. Добре, че той да проби пътек. Мали, това беше връствол мотора. Виж, аз мога как елегантно за дървото, а? Дали няма къла? Дали няма къла? Аре, чисто е, момичета! Данката, моят идол! Излезнам от скорост, вате. Изключимо от скорост, иначе гърмеше нагоре то. Класа перформанс! Я гледай! Как го зреви, аз тук му попречих нарочно. Ле, как лети, как фърчи. Ето тук съм направил, виж. Аха. Чай, че идва някакъв абдал. Домакина ни показва. Сега ако се наложи ще го изтрия клипа, да, ама ще пробваме. Какво ще? Ако се наложи ще изтриме клипа, няма го качваме, ама ще се пробваме. Най-лошия вариант е да не тръгнем. Ще да се ми висят на краката. Я, бре, Данка. Ей, колегите! Са навсякъде, но не в пътеката. Веско Прото! Лети! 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 Браво! Направо го зреви този мърциняк! Та цикалка, бата, си изцика цикалото тука. Ебане! Аре, момичета! Чакам ва! Ето един кросис. То с вратите. Моят идол. Давай! Ева, то как кара, бе. Внимай дървото! Има клон! Мини е така през него! Дай, бе! Тренирам ги!
Айде, момичета. Аз ти съм ги избил, само да ги избирам 4%. Добре, че ма слуша, ко казвам, бате. Браво, бе! Виж, че има файда от уроците, къде ти предам. Аре, Веско, клас експерт. Клас експерт. Железница екстрим. Браво, бе! Нова пътека направи! Нова пътека! Браво, бе, Веско, бе! Браво, бе! Нова пътека направи! Айде! Ивайло, геглата! Гегичката! Железница екстрим! Лети, лети! Лети! Лети, лети! Аре, Джиара! Ивчо! Марио, Марио! Да? Марио, Марио! Разпри се, бе! А? Стига, стига! Я! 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 Кросиста на Балканите! О, стой на него, стой на него! Мирен, вихаре, мирен! Его, Веско! Добре! Много газ му даваш! Не е хубаво така. Не е верно. Знам, виждам. Не мерите на масло. Край! Това умря!